Те са с позлатена багета. Първи. На къде ми е колата? На къде е чешмата? Покажи ми чешмата. А колата? А на къде е Лясковица? А най-близкото злато? Покажи ми най-близкото злато. А чешмата на къде е? А Лясковец на къде е? Най-близкото злато. Къде е най-близкото злато? После ми кажи, че не работили, а? Ето, без да мърдам. На къде е чешмата? Ето ки. Най-близкото злато къде е? Ето. Без изобщо да мърдам багетата. Тя сама се показва. На къде ми е колата? Ето. Най-близкото злато. А в коя посока е Велико Търново? Чешмата къде е? Ето, сами виждате. Най-близкото злато. Това беше.